Как беше за вас това преживяване, тези няколко дни с Джагадамба? Това преживяване беше страхотно. Радваме се много, че бяхме тук сред вас. Бихме повторили и бихме го препоръчали на всички наши познати и близки. Просто беше нещо невероятно за нас. Чудесно. А какво си взехте така? Няколко неща, ако може да споделите. Супер. Усещания, спомени. Да, чудесно. Да. Игри, забавления. Супер. И бихте ли го препоръчали тимбилдинга, родители, деца на други семейства, Да, приятелски? разбира се, бихме го препоръчали. Даже и за повече време. Ако има време да останат по-дълго, много ще се забавляват. Просто е невероятно изживяване. Чудесно, благодарим ви.